Yes? Yeah. Close by. Tea house, you know? Your house. No. My house, yes. Tea house is very close here. Or some other place. Yes. We probably can go there on Friday or something. Have a little walk there. We are in contact with. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. You can look. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vandeham Sigurum Sigutapadakamalam Sigurum Vaishnavamscha Shirupam Shagrayatam Shahaganaragunatam Gitam Tam Sajivam Sadvetam Savatutam Parichana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Shagana Lalita Sri Vishakanvitam Cha Mukam karoti vachalam pangum lankayate girim yatkripatam maham vande Shri Guru Dinataranam. Every moment in this life is an opportunity. Има ли нужда от превод? Да. Има. Every moment of this life is an opportunity. Всеки един момент от нашия живот е възможност. But it's not an opportunity of the opportunist. Но не е възможност за опортунистите, тези, които възползват от възможност. It is a time for love. Това е време за любов. It's time for love. Gandharvika made this nice song. Време е за любов. Гандharvika направи една такава много прекрасна песен. And this is not an opportunity. И това не е възможност. This is a necessity. Това е необходимост. It's time for love. It's need for love. Време е за любов и е нужна любов. So we always remember our Beatles song, All You Need Is Love. Винаги се сещаме за песента на Beatles, всичко, от което имаш нужда е любов. But this is such a rubber term. Ама това е такъв един много гумен термин. You can just bend it into any Може да shape you го want. разтягаш във всяка една форма, в която си поискаш. So it's time for prema. Време е за према. It's time for divine love. Време е за божествена любов. Let's try to define love more clearly. Да се опитаме да дефинираме любовта по-ясно. That is a difficult thing to do. Това е доста трудна задача. It's also painful Също болезнено. because it makes us understand that many of our loves are not really loves. Защото ни кара да разберем, че много от нашите любови всъщност не са любови. I love you to wash my clothes. Обичам те, за да ми изпереш дрехите. Is that love? Това любов ли е? I love you to cook for me. Обичам те, за да ми готвиш. I love this country Обичам тази страна, because it provides me with things. защото ми доставя неща. Many times the term love is positioned wrongly. Много пъти термина любов е поставен на различни позиции. You should say, I me love. А можеш да кажеш, аз мен обичам. So then you can understand what's on his mind. И тогава можеш да разбереш какво ти е в ума. Not only he loves himself, Не само човек обича самия себе си, but he thinks that everything should be oriented towards но himself. мисли, че всичко останало би трябвало да е ориентирано към самия него. Self-centered love. Егоцентрична любов. Selfish love. Егоистична. Is that love? Това любов ли е? No, we can also just call it selfishness. Не, може да го наречем егоизъм. But it's hidden in the word of love. Но е скрита в думата, в света на любовта. So in this way we get lost when we use the term love. И по този начин ние се загубваме, като използваме термина любов. Oh,
I'm so loving. О, аз толкова много обичам, мога да I давам love толкова my много любов. kids. Обичам децата си. I love my wife. Обичам съпругата си. I love my country. Обичам страната си. I love the world. Обичам света. But still in the root of my attitude there is the mode of exploitation. Но все пак там някъде в корена на моето настроение се крие частица експлоатация. And what is the advancement? И какъв е напредъка? It is called the mood of renunciation. Казва се модалността на отречението. Now look what that looks like. Вижте сега как изглежда това. People say renunciation, oh, so nice. Хората казват, о, отречение, това е толкова прекрасно. So then I have to become indifferent. Тогава аз трябва да стана безразличен. I renounce my wife. Аз се отричам от съпругата си. So I won't give any more money to her. И повече няма да й давам никакви пари. I renounce my children. Отказвам се от децата си. So I will not provide them with any education. Така че няма да им доставям никакво образование. I renounce my country. Отричам се от страната си. So I will not pay any taxes. Така че спирам да плащам данъци. And I can go anywhere И мога да ходя където си реша. to call it, Как се to encroach them area. encroach? Like when they occupy a house. Когато те окупират една къща. Occupy just like. Просто отиваш и я завземаш просто така. That means when you take shelter Това означава като приемаш подслон, without giving shelter to без ти anybody. да даваш подслон на когото и да било. You just demand, you extract energy. Просто ти изискваш, извличаш за себе си. You're not providing energy. Ти не отдаваш енергия. I renounce intellectuality, Отричам се от интелектуалността, so I will not talk with anybody. така че спирам да говоря с когото и да I'm било. becoming a recluse. Ставам затворен, отречен, учебник. I renounce sexuality Отричам се от сексуалността, because I don't want to deal with anybody. защото не искам да се занимавам с когото и да било. I renounce this world Отричам се от този свят, by saying I don't want any service in this world. като казвам, аз не искам никакво служене в този In свят. other words, renunciation is also perfectly utilized by the lazy bums. В друг смисъл, отречението може да бъде в страхотна услуга на мързеливците. Like the term love is used by the exploitationists. Така както термина любов е използван от експлоататорите. The term renunciation is used by the lazy bums. По същия начин термина отречение се използва от мързеливците. And they very proudly announced, I renounced И те everything. много така гордо го обявяват. Аз се отричам от всичко. And they feel that there's some kind of advancement. И дори мислят, че постигат някакъв вид напредък по този начин. So neither the first nor the second is really attractive. И по този начин нито едното, нито другото е наистина привлекателно. If you look carefully what it means, Ако се вгледаме по-внимателно какво точно означава you will това, not be very pleased. няма да ви доставя удоволствие. It's not very attractive. Не е съвсем привлекателно. It's not very helpful. Не води до помощ. That is what this material world is like. Ето така изглежда нашия материален свят. It is suffering between exploitation and То е renunciation. едно страдание между отречението и експлоатацията. Neither is it one nor is it the other. Нито едното, нито и другото. So what is it? И какво всъщност тогава е? Yugala Yamashastra. Тогава е. It is the place where there's misery in every step. Това е мястото, където има нещастие на всяка стъпка. It is the Bhagavad Gita saying, Това казва Бхагавад Гита. everything is temporary here, Всичко тук е временно. and also
always in contact with misery. И в същото време винаги в контакт с нещастието. Attachment is misery, Привързаността е нещастие and renunciation of that kind is also misery. и отречението от този вид също води до нещастие. Or more than it is misery, it is miserable. И не толкова, че самото то е нещастие, но те прави нещастие. You say, I renounce the world, А казваме, отричам се от света, so I will not do anything for Mother така Earth. че вече няма да полагам никакви грижи за майката I don't земя. care for the problems of Mother Те Earth. не ме грижа за проблемите на майката света. I don't care for the future. I don't care for the future generations. Бъдещето, не ме грижа за бъдещите поколения. I also renounce cleanliness. Искам да се обявя за чистотата, а не от I just throw my garbage out of the window. Ще си хвърлям буклука през прозореца. You may think that sounds crazy. Може би това ви звучи налудничево, Many people do that. но много хора го правят. Once I met a Czech yogi. Веднъж срещнах един чех йога. Well, I like him. He's a friend of mine. Харесвам го, той е мой приятел. An old man, Един възрастен a човек. doctor. Доктор. And he lived in the building next door И той живееше в сградата от среща, in Vrindavan. в Вриндаван. And I was chanting my rounds in the roof. И на покрива на нашата сграда аз си мантрувах. And he didn't see me. И той не ме виждаше. And then he put out the hand from his apartment И подаде си ръката от апартамента and emptied out his trash on the road. и си изпразни кофта за буклук на пътя. And I said, hey, what you doing? И тогава му казах, ей, какво правиш? He almost got a heart attack. За малко да получи удар. So, the laziness, Така че мързелът, which we all have inside, който всички ние имаме вътре в себе си. we are not always that conscious. Не винаги сме осъзнати за това. We have to work. Трябва да On this. работим, да полагаме усилия в това. So the signs of the Srimad Bhagavatam, Така че в Сримад Бхагаватам it is the signs of divine dedication. там може да се намерят знаци за божествено отдаване And it renounces karma and jnana. и отречение на карма и гьяна, действие и знание. Anya vilasita sunyam jnana karmadi anavritam anukulyena krishna nushilanam bhakti uttama. The highest path of divine love. Най-висшата пътека на божествена любов It rejects karmic progress. отхвърля кармичния прогрес. Getting more Да получаваш повече и повече at any cost. на всяка една цена. It renounces dry knowledge Отхвърляме сухото знание and dry renunciation. и сухото отречение. It embraces totally focused dedication to the divine. Прегръща изцяло фокуса към отдаване на божественото. Divine dedication. Божествено отдаване. Let's analyze it Нека малко да го анализираме. very carefully. Много внимателно. First, exploitation means Първо, експлоатацията означава I want to be happy, I want to be искам happy да съм щастлив, искам да съм щастлив. at any cost. Всяка цена. I don't care how many people have to be sad so that I can be happy. Колко хора трябва да бъдат тъжни, за да мога да съм щастлив. The next one, he says, I want to be happy, I want to be happy. Следващия казва, искам да съм щастлив, искам да съм щастлив. By making others happy. Като правя и другите щастливи. It's quite different, no? Това е доста по-различен поглед, нали? But both of them say, I want to be Но happy, и I двамата want to be човека happy. казват, аз искам да бъда щастлив. And what's the third consciousness? И кой е третия тип съзнание? It says, I want Krishna to be happy. Искам Кришна да бъде щастлив.
I want Krishna to be happy Искам in every moment and with everything I do. Кришна да бъде щастлив във всеки един момент с всяко едно нещо, което аз правя. Divine dedication. Това е божествено отдаване. Proper adjustment. Правилно нагласяне. Because everything needs adjustment. Защото всяко едно нещо има нужда от нагласяне. Because life means exploitation Защото живота означава експлоатация. of some kind. По някакъв начин. I'm exploiting the air. Аз експлоатирам въздуха. When I inhale, Когато вдишам, it is one quality. е по един начин. When I exhale, Когато издишам, it's another quality. той вече има други качества. So I extract it from the air, Така че извличам от въздуха някакви неща. and I was benefited by the air. И се възползвам от въздуха. So even without thinking about it, I exploited the Дори air. без да мисля за това, аз експлоатирам въздуха. I exploit the water. Експлоатирам и водата. I need water. Аз имам нужда от вода. I exploit the earth. I need food. Експлоатирам земята, имам нужда от храна. So therefore, adjustment is necessary. Така че има нужда от правилно нагласяне. The word exploitation, Светското експлоатация you have to see it in terms of the supreme proprietor. трябва да се види от гледна точка на висшия контролер, собственик. Father provides food for all the children. Бащата доставя храна за всичките си деца. You see, we need to understand that the very system of exploitation was created by God. Трябва да разберем, че самата система на експлоатацията е създадена от Бога. Because there's another name you can put to exploitation. Защото има и друго име, с което може да наречем експлоатацията. That's very, very interesting. Това е много интересно. The other word of exploitation Другото име на експлоатацията is sacrifice. е саможертва. Like a woman, Като жена, she allows herself to be exploited всяка жена позволява да бъде експлоатирана by her husband, от своя съпруг, by taking care of him, от полагането на грижи за него, by her children. от децата си. They suck on her breast. Те изсмукват гърдите, They get her benefit of cooking and dressing and everything. те се възползват от нейното готвене, от това, че тя ги облича. And the woman is happy being exploited. И майката и жената е щастлива от това, че е експлоатирана. So in a way you could say Така че по един начин ние може да твърдим, that exploitation, it is also meeting the willingness of being exploited. че експлоатацията това означава да посрещнем желанието на другия да бъде експлоатиран. So there is a percentage of sacrifice. Там има 1% на жертва. So if God has given us this world, Ако Господ ни е дал този свят, He has made a sacrifice for us. Той е направил жертва за нас. He has provided us with a field of living. Той ни е предоставил място за живеене. In the Ishopanishad, this is explained. Това е обяснено в Иша Упанишад. Ishavasya idam savam jakkincha jagantyam jagat tena taktena punjitaha magritaha kasya svitana. That for every living being there is a certain quota established. Че за всяко едно живо същество има установена определена квота. That quota is precise. Тази квота е точно определена. It's what you need. Това е това, от което ти имаш нужда. But if you take what you don't need Обаче ако вземеш това, от което нямаш реална нужда, at the cost of suffering of others за сметка на чуждото страдание and without sacrifice to God, и без жертва към Бога, then this becomes a big problem. това се превръща в голям проблем. So one of the things one can do in life, Едно от нещата, които всеки може да направи в живота си, that is to be grateful. е да бъде благодарен. It is called yagya. Нарича се яга. Yagya by Vishnu.
Life should be conducted by making sacrifice to Vishnu. Живота трябва да бъде ръководен от правенето на жертви към Вишну. Also making sacrifice for the appropriate offering of everything. Също трябва да се правят жертви към правилното предлагане на нещата. Example, your food. Като, например, храната. Before you eat, Преди да нахраните, you offer it to Krishna. първо предлагате на Кришна. And you speak your Gayatri. Казвате Гаятри And you say thank you. и казвате благодаря. Or you sing a song. Или изпявате песен. You make an offering Правите предлагане to the Lord. към Бога. Thank you, Lord, for all your kindness. Благодаря ти, Боже, за твоята милост. I am yours. You maintain me. Аз съм твой, ти ме поддържаш. Let me be to your sweet will. Нека бъда оставен на твоята сладка воля. Useful in your universal plan. Полезен в твоя вселенски план. Without you, I don't exist. Без теб аз не съществувам. And in you, I can grow properly. И в теб аз мога да раста правилно, да израствам правилно. Let my life be good for others. Нека животът ми бъде добър за другите. And may you be pleased with my endeavors. И бъди доволен с моите дела, усилия. Everything you gave to me Всичко, което ти ми даваш, is your kindness and your mercy. е твоята милост и твоята добрина. Whatever I do not need, Това, от което не се нуждая, let me share it with those who need it. нека да го споделя с тези, които имат нужда от него. That last part is very anti-capitalistic, Тази последната част е доста антикапиталистична. because capitalism is let me catch as much as possible and keep it far away from those who need it. Защото в капитализма казва, нека взема колкото се може повече и да го държа далече от тези, които имат нужда от него. Even though I don't need it at all. Дори ако аз самия нямам никаква нужда от него. Even though I don't even use it. Дори въобще и да не го използвам. But I have it. Но аз го притежавам. I own it. Той е моя I have the собственост. papers. Имам документи за това. Things like that. Такива неща. Pretty silly, Доста глупаво. but very popular. Но много разпространено. That's what this whole material conflict situation is all about. Това са, така възникват много материални конфликти. The entire world's tension Напрежението в целия свят is just about money. става дума само за пари. Money plus ego. Пари плюс его. And people can renounce even the ego, but not the money. А хората могат да се откажат от егото си, но не от парите. They say money is sweeter than honey. Казват, парите са по-сладки от меда. And they justify anything with doing it. И оправдават всичко с това правенето. So our situation in this way has to be understood very maturely. Така че ситуацията ни в тази нашата ситуация трябва да бъде разбрана с много голяма зрялост. On the larger field В голям аспект, and, широк обхват and also on the smaller field. и на малък контекст. We have to harmonize between everything. Трябва да се хармонизираме с всичко. We have to reach the balance Трябва да постигнем баланса of how much you give and how much you get. на това колко даваш и колко взимаш. How much sacrifice you make Колко жертва правиш and how much sacrifice you accept и колко жертва приемаш to be made for you. да бъде направена за самия теб. Therefore, the most safe criteria Следователно, най-безопасният критерий is I want to please God with what I'm doing. искам да доставя удоволствие на Бога с това, което правя. Everybody wants to be happy. Всички искат да бъдат щастливи. The one who says I want to please God, Но този, който казва, искам да удовлетворя he will also Бога, agree. той също ще се I съгласи. want to be happy, I want to be happy, I want Искам to да be бъда happy. щастлив, искам да бъда щастлив.
But I want to be happy in God's но happiness. искам да бъда щастлив в Божието щастие. I don't want to be happy in separation from God, Не искам да бъда щастлив отделен от Бога, in separation from the other's needs. отделен от чуждите нужди. I want to be happy in God. Искам да бъда щастлив в Бога I want to be happy with God. и с Него. I want to be happy making everybody happy, even if that means my own unhappiness. Искам да бъда щастлив, правейки другите щастливи, дори това да означава, че аз ще бъда нещастен. Imagine this. Представете ли си това? Who's ready to accept unhappiness for the happiness of Кой е others? готов да приеме нещастие за себе си и за сметка на щастието на другите? That's what every mother does. Всяка една майка го прави. Every true father does. Всеки един истински баща го прави. Every true friend does. Всеки един верен приятел го A прави. friend in need is a friend in need, Приятел в нужда се познава, and a friend without need а приятел без нужда is a friend indeed. е истински приятел. You see, our life Виждате ли, нашия живот it all depends on divine grace. изцяло зависим от божествената милост. If we are not devotional, И ако ние не сме отдадени, if we are not grateful, ако не сме благодарни, then we are very sick. се разболяваме. Много се This is the разболяваме. greatest disease we can have. Това е най-голямата болест, която може да ни сполети. To think that everything turns around us Да си мислим, че всичко се върти около нас. and we owe nothing to nobody. И ние на никого нищо не дължим. When it's exactly the opposite. Когато е точно обратното, Without divine grace, nobody would live even 1 second more. без божествената милост, никой няма да живее дори една секунда повече. You know how you are alive? Знаете ли как всъщност вие сте живи? Because God is carrying. Защото Господ ви носи. You think you're walking. Вие си мислите, че вървите. Не е вярно. He's carrying. Той ви носи. Like sometimes the mothers say, Както понякога майката oh казва, my God, my children, when they go in the forest, о, Боже, децата ми отиват в гората. they can die 5,000 times in one day. О, могат да умрат по 5000 начина в един същи ден. All the crazy, dangerous things they do. Има толкова много опасни неща, които те правят. Mother would have a heart attack every moment. Майката ще получи сърдечен удар във всеки един момент. But in the end of the day, they come home. Но накрая на деня децата се прибират вкъщи. At least my childhood was like this. Поне моите децата. My mother, fortunately, Поне didn't това see дете what we беше were така. doing. За щастие мама не разбра какво правихме. But it's because each and everyone is being carried by God. И това е само защото всеки един от нас е носен от Бога. It is true. Вярно е. And one time there was a story. Имаше веднъж една такава история. A person was dreaming of God. Един човек сънувал Господа. And God was always in his company, И Господ винаги е бил в неговата компания. even though he could not see him. Дори когато не е могъл да бъде забелязан. But he felt him. Но човека е усещал присъствието му. And in the dream, И в съня he could see the footsteps of God next to his. можел да види отпечатъците от стъпките на Бога до своите. And then a big problem happened. И тогава изведнъж се случи много голям проблем. His life became very difficult. Живота на човека станал много труден. And again he was dreaming. И отново сънувал сънищата си. And the other pair of foot had disappeared. И другият чифт стъпки, отпечатъци по земята изчезнал. And he thought, now I'm alone. И тогава човека си помислил, аз сега съм сам. I'm lost. Изгубих се. My guardian has abandoned me. Моят пазител ме изостави. So later И по-късно he had a dream of God. той отново сънувал Бога. And he asked, И го попитал, my Lord, Господин, why did you abandon me when I was in so much trouble? защо ме изостави, когато имах толкова много неприятности? The Lord said, why? Господ казал, на защо?
Because I could not see your foot next to me. Защото не можех да открия стъпките ти до моите. Oh, the Lord said, О, каза Господа. this is because the thing was so difficult. Това е защото всичко беше толкова трудно. I had to carry you. Аз трябваше да те нося. So, it's not fictional description. Това не е измишлотина. God is actually carrying us. Бога всъщност наистина ни носи. He's not challenging our volatile capacity. Той не предизвиква нашия капацитет на волята. He's carrying us by his gravity. Той ни поддържа, той ни носи през гравитацията си. Huh? By gravity, he's always having us in his embrace. Чрез гравитацията той винаги ни държи в прегръдката си. Tied to the earth, Завързани за земята, so we don't fly off into space. така че да не излетим в космоса. Close to the sun, so that we don't freeze. Близо до слънцето, така че да не замръзнем. With half of the day bright sunlight and the other half С половината част на night. деня слънчев и прекрасен, и другата половина през нощ. And with the moon circulating to give us good food. И с луната, която отново обкръжава нас, за да ни достави добра храна. So that we can celebrate every month Така че ние всеки месец да имаме възможност да празнуваме. a full moon and a new moon. Пълна луна, пълнолуние и новолуние. Wow, what an amazing way of carrying us. Какъв прекрасен начин да ни носи. And in your heart, И в сърцето си, he's also carrying your heart. той също носи вашето сърце. What are you doing, little nonsense? Какво правиш, малък глупчо? Why don't you just come to me? Защо просто не дойдеш при мен? You're such a big ego story. Ама толкова голяма его история. You think you're an artist? Мислиш, че си артист? You think you're an agriculturist? Мислиш, че си земеделец? You think you are some intellectual? Мислиш, че си някакъв там интелектуалец? Come on, you have a peanut brain. Айде да имаш пъстъчен мозък. You know nothing about everything I'm doing. Нямаш никаква представа аз какво правя. Be humble Бъди смирен and thankful и благодарен and compassionate. и състрадателен. I am the one who is giving sustenance of to Аз съм everyone. този, който поддържа всичко и всеки. And I've done that with you. И го правя заедно с You теб. know how long? Знаеш ли от кога? Impossible to understand. Невъзможно да разбереш. And I will be with you. И аз ще бъда с теб. But when will you turn to me? Но трябва само да се обърнеш към мен. When will you make me the criteria of Кога happiness? ще ме направиш мен критерий за щастие? Hmm? Those who say, I want to be happy by making others happy, Тези, които казват, искам щастие за себе си, правейки другите щастливи, they are positioning themselves as the highest. те поставят себе си като най-висши. I make sacrifice Аз правя жертва for the happiness of others. за щастието на другите. This is my happiness. Това е моето щастие. What an arrogance. Каква арогантност. It sounded like he was the best of all. Звучи сякаш той е най-добри от всички. Now we understand he's still arrogant И сега разбираме, че той все още е арогантен, because it's not true to begin with. защото не е вярно като начало. Nobody of us can provide air to the other. Никой от нас не може да достави въздух на другите. Nobody can provide anything really. Никой не може всъщност нищо да даде. The provider is above Снабдителя е отгоре. and the provider is within. И снабдителя е отвътре. The provider is around us Той е около нас and aware of every molecule which moves. и е наясно с всяка една молекула, която се мърда. And you, my friend, И ти, приятелю, just like me, точно като мен I'm not си. smashing you. Аз не те смачквам. We simply do not know anything. Ние просто нямаме идея за нищо, не знаем нищо.
But we have a great capacity. Но имаме голям капацитет. We can put satellites in the sky. Може да сложим сателити в небето. We can analyze geology, Може да анализираме геологията, climate change. Климатичните промени. We can measure how much ice is breaking in the Arctic. Може да изчислим точно колко лед се топи в момента в Арктика. We can calculate how much milli-degrees the climate is climbing every year. Може да изчислим точно с колко милиградуси климат се повишава всяка година температурата. We can find a little bone like this, Може да намерим една малка кост, като толкова голяма, and then we can construct a dinosaur skeleton и from it. може да конструираме цял скелет на динозавър. We can do so many things. Може да правим толкова много неща. We can even create airplanes Дори може да направим самолет, which imitate mosquitoes. който имитира комарчето. Well, they don't fly as good as Не mosquitoes, летят толкова добре, колкото комари, but they imitate. но ги имитират. Like the mosquito can immediately go off, zoom, Както zoom, му any direction. веднага може да се мръдне във всяка една посока. So they had to create an airplane which can also take off И like this, трябваше да бъде създаден самолет, който също така се движи. and they managed it. И се справиха Pretty amazing, no? доста добре. What a technology Каква технология. to bring an airplane Да to fly off and land again. да накараш Vertical. един самолет да излети и да кацне вертикално. Huh? You must have a technology idea which is like wow, of a Трябва да имаш технологична идея, която е вау, engineering genius, инженерен гений. and still you don't know anything. Но въпреки това не знаеш нищо. This is our problem today. Това е проблема ни днес. We are so proud of our civilization which is destroying our planet. Толкова сме горди от нашата цивилизация, която унищожава планетата ни. Now we all have a camera, but no more memory. Сега всички имаме камера, обаче никаква памет. Too many images. Твърде много картинки. Huh? Thank you. Yes, this is what we should have done. Please also. So the question of exploitation, renunciation and divine dedication. Така че въпросът за отречението, отдаването и божественото приемане. That should be a university subject. Това трябва да е тема за университет. All the other subjects they have in university, they are not that important. Всички други предмети, които са в университета, не са чак толкова важни. But then we have to accept the natural law. Но тогава трябва да приемем естествените закони. What is that natural law? Какъв е този естествен закон? What is sustaining all of us? Какво поддържа всички нас? Hmm? If we can answer that, Ако може да отговорим на това, then we can also тогава ние също така можем have a positive engagement of our own. да имаме позитивен ангажимент, наш собствен. And you need a devotee for that. И имате нужда от предано отдаден за това. Srila Prabhupada taught us Шрила Прабхупад ни учеше how to dedicate things to God как да отдаваме нещата на Бога. from every point of view. От всяка една гледна точка. The food point of view, От гледна точка на храненето, property point of от view, гледна точка на собствеността, money point of view, от парична гледна точка, family point of view, от перспектива на семейството, intoxication point of view, от гледна точка на интоксикацията medicine point of view, или от лечебна, artistic point of от view. артистична гледна точка. From every angle he gave us От всеки един ъгъл той ни даваше. what we can do for Krishna, Даваше ни идеи за това какво може да направим за Кришна. how we can make our life perfect.
как може да направим живота си съвършен. How to offer the sacrifice of love. Как да предложим жертвата на любовта. What is prema? Какво е према? This answer to that is given by Rupa Goswami. Отговорът за това е даден от Рупа Госвами. It is called Bhakti Rasamrita Sindhu. Казва се Бхакти Расамрита Синдhu. If you really want to know what is love, Ако наистина искате да разберете какво е любовта, you better read that book. по-добре прочетете тази книга. It's a very advanced study on love and loving emotions. Това е един много напреднал труд за любовта и нейните емоции. Thank you very much for coming here Много ви благодаря, че дойдохте тук this morning, тази сутрин. and many of us, I think, are going out with us today И много от вас може би ще дойдат днес с нас to some nature meditation, за една медитация в природата, Oida therapy, уида Семинар. терапия, семинар. welcome Gopalta Upanishad, Добре, дошъл в Бати Пани Панишад, our Bulgarian ambassador in Germany, нашия български посланник в Германия. and now soon in South America, Скоро в Южна Америка, because he's going on a big tour with me защото тръгва на дълго пътешествие с мен. to the world of adventure, Към Krishna света in на the mountains of the Andes. приключението на Кришна в Андите. But we can also have that adventure in other places. Но може да имате такива приключения на други места. The Lila Mountains, Rodopi Mountains, В what Рила, beautiful в places for Родопите. Krishna. Какви прекрасни места за Кришна. Let's see what Krishna's plan. Я да видим какъв е плана на Кришна. Okay, now we will take a little prasadam and Сега then ще we will go. закусим малко, тръгваме. But Но, if you have a question, ако имате въпроси, speak it now. ги кажете сега. Също така, духовни пазар, така наречени в кавички. In the so-called spiritual life. Двойките, страх и чувство за вина които или мотивират погрешно, или дезориентират практикуващите. И всичкото това в името на религията и Бога. Yes, I agree. Да, съгласен съм. In the name of religion and God, you can get В anything. името на Бога и на религията може всичко да ви се бъде представено. Even human sacrifice. Дори човешки жертви, жертвоприношения. And anything else you want. И всичко друго, което си Worshipping money, worshipping devils. да обожавате парите, да обожавате дяволи. Like there was one group in South America. В Южна Америка веднъж имаше една група. It used to say that you have to chant the mantra E-A-O. Която казваше, че трябва да мантрувате мантрата ЕАО. E-A-O. ИАО. So they would have the people sit down. E-A-O. И E-A-O. карат хората да стоят и E-A-O. да повтарят. And you know what the purpose was? И знаете ли каква беше целта на това? The devil, the name of the devil in Latin Името на дявола на латински is Diabolo. е дяволо. That is means devil. Това означава So he дявол. said by this mantra, И казвайки тази мантра, you can take out the positive energy from the devil. можеш да вземеш позитивната енергия от дявола. And people say, oh, that's a good И idea. всички казват, о, много добра идея. So they had thousands of people chanting Iao, Караха Iao, хиляди хора да стоят и да повтарят. to just prove your example. Само да ти потвърдя пример. Another one I know, I won't mention names here. Имам и друг пример, няма да споменавам имена. In Brazil I saw В Бразилия го наблюдавах.
they would look at the candle, Те гледаха, наблюдаваха свещ. and their meditation was, И тяхната медитация беше: I am perfect. I am аз съм съвършен, аз съм съвършен, аз съм съвършен. If you say that long enough, maybe you believe. Ако го кажете достатъчно много пъти, ще започнете да му вярвате. But what about your conditional existence? Ама, що се отнася до вашето обусловено съществуване? What about purifying yourself? Какво става за вашето прочистване на самия себе си? Пречистване на самия себе си. What about being thankful? А какво става да бъдеш благодарен? You can say, I am perfectly foolish. Може да кажете: аз съм съвършено глупав. I am perfectly maintained. Аз съм съвършено поддържан. And I am perfectly ungrateful. И съм съвършено неблагодарен. Then that I would accept. Това бих приел. But to say, I am perfect, this is such a silly Но да thing. кажете: аз съм съвършен, това е толкова глупаво нещо. Even though you may say, okay, Дори може да кажете: добре, everything God has made has its perfect всичко, което Бог е направил, е съвършено. proportion and purpose. Пропорцията и целта. But we also think that we are perfectly disviated from that purpose. Но ние сме перфектно отдалечени от тази цел. So we should change our meditation to chanting Hare Krishna. Така че трябва да сменим медитацията си с мантруване на Харе Кришна. That is the most recommendable mantra. Това е най-силно препоръчваната Oh мантра. my Lord, please, Господи, направи ме инструмент за Твоята. So we have to get ready so our Трябва да our се приготвим сега day schedule will work. Деня днес ще работи. Kitchen and thank you very much. Много благодаря. Any other question? Има Was ли there? други въпроси? No. Okay. Devam Vishnu Par Paramam Saparivrajati Acharya Stotra Sartashishima Srila B.A Paramadvaiti